Видеото е заснето на този звяр. Джирикс. Дъето трик. Линк в описанието. Здравейте, пичи, аз съм Файърбой. Това е парцал. Който не може да играе играта. Аре, играй ме играта, ма. Аре, играй играта, ма. Аре, бутни голе. Уебе! Мале, наистина... Абе, ти малумна ли си, бе? Ето това искам да избуташ под това. Ето това, кашон тука, ето тука, а така. И сега искам да си адекватно човешко същество и да светнеш. Окей, подай ми го това. Явно не е това. Аре, подай ми го, бе. Гледай, бате, буташ като жена. Клас. Ще вземеш ли този диамант или ми го подаряваш? Аз трябва да се кача там. Добре, е така. Окей, е така. Сей там. Бъди си жена там, както си жена по принцип. What the fuck? Така, трябва да обърнем ли лавото? Къде се обръща ли лавото? Ей, там горе, чакай. Можеш ли? Цъкни жълтото, цъкни жълтото. Мен ми трябва да цъкне жълтото. Фак, фен... Абе, тая игра много ме дразни. Защо не мога да скоча от диагонала? Ще цъкнеш ли жълтото пак, моля те? Какво редард, бе, Калинке, бе? Сега трябва бързо да... Бързо трябва да отвориш диаманта. Нямам идея, но може ли да цъкнеш ли лавото все пак? Можеш. Отдолу скочи, ма. Всичко сам трябва да си правя. Не мога! Чай, това какво прави? Това прави такова. Ти трябва да ми подадеш това, бе! Къде да ти го подам? Кашончето по някакъв начин е черното. Никакъв начин. Никакъв начин няма това да стане. Трябва да активираме това, това ще ти даде, ако чеш ръчката. Да, бе. Но това как... Да, това естествено го активираме. Като Калина спре да мисли с задника си. Който все повече се убеждавам, че е по-стойностен от мозъка ѝ. Мисля, че това бърни дойде повече. Офички си да стоиш на ръня. Харесва ми да те лашкам, извиняй. Да. Евала! Чакай! Не, сега аз отивам там. А, не, аз имам диаманти да събирам. Ти ходи да пускаш. Ма, чакай ти, спри... Тука! Тука, Калина! Ето на това място! Калина, сериозно ще ме докара до тежки заболявания. Абе, тапа, как може да го слушаш на толкова на криво? Не може ли да отидеш и да го преместиш? Не, как може толкова зле? Смисъл, как може да не оцелиш това нещо без ним? Много ме дразниш. Не трябва да си ретар, сериозно. Ти си една жалка жена, сега го дръжва. Ти си жалка жена. Какво да направя? Нищо не прави. Ходи си към вратата. Да, так. Много ме кефи как Калина винаги говори, ама никога, никога каквото и да става, никога не гледа. Какво трябва да се направи? Калина! Калина Фьортун! Да. Браво! Еми, защото... Окей, аз вземе го. Не! Стига! Аз съм на вид да го вземе. Искам Б. Писна ми от сета. Пак няма нямаме Б, ако видиш това тема. Ами да, защото ти трябва да дойдеш тук този път и да ми го цъкнеш това копче. Ай сега, ела да ми цъкнеш. Моля! Оф, сега не мога да се кача, заеби. Остай просто. Ами сега не мога да се кача там. Имаш късмет. Май, ти ретард. Ба, аз ли съм ретард, леле? Май, има пети Fireboy Water Girl, знаете ли? Това ще е много тежко с любов. Как ще го играем него? Мене ми свършиха и фен-артовете за тъмнейли. Ако искате да нарисувате фен-арт за Fireboy Water Girl, без значение какъв е. Просто да е на лист хартия и така,
Много ще се радвам да го използвам за някой тъмнел. Ай, пускай се. Дръж ми го. Кво да ти държа, бе? Ти ми го дръж. И без това ми го държиш редовно. Ай, ай, жълто дай. А, така, опа, момент. Там не мога скочам. Я чай малко, я чай малко, имам планка. Чай, имам планка пак. Но не ми казвай. И на Майкъл Джордан са му казали, че няма шанс да стана баскетболист. Какво е станал? Голд, Калина. Голд. Голд. Отключи диаманта. Аз ще ходя да взема диаманта. Тоест, иди ти, да. Иди. Окей, разбрах. Давай, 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 давай. Ходи за диаманта, ходи за диаманта. Давай, давай, давай. Ходи за диаманта. Давай сега през бялото, давай. Давай, давай. Ей, аз трябваше да мина през това, фак. Нищо става. Да, така е. Така е, така е. Въодушевен съм. Наистина. Много въодушевен съм. Давай, можем да успеем да вземем Ато все още. Давай, бързо. Не, можем, може. Ай, поправи това. Поправи, стой сега. Ама това ме качва мене, не, стой. Да, качи се на това. Не, стъпи на лилавото. Стъпи на лилавото. Аз? Да. Бягай сега на везната. Ей, ма ти скачай нагоре. Чизния просто, както си ги чизваме, давай. Не става ли? Ей, как я прецака. Я чай, дръпни се. Дай на мен, виж. Еми, това ми е любимото препятствие. Ама, защо скачаш на везната ти? Ето я, давай, аре! Ти флетарт ли си? Айде! Флетарт ли си? Чакай се, давай. Ти си ебати флетарда. Не го прави. Това не те прави по-малко флетард. Калина, кълна се, че някой ден ще спра да игра с теб игри. О, не! Ми... Ще стоиш на сухо, не знам какво ще правиш. Да, защото си Water Girl, get it. Я светни портала. Найс! Чакай се, това беше good timing. Не, застани. Там е зеленото ще ги... И аз какво трябва да направя, като ме дигна нагоре? В смисъл, you spin me right round, baby, right round. Трябва по някакъв начин да ти отворя и портала. Еми да. А как ще стане това? Ми може просто да ми отвориш портала и аз да скоча като... Не, аз съм в капан за винаги. Калина ме изпрати в царството на сенките. Не, ми трябва да има някакъв начин. Има едно такова тук, ама аз не мога... Момент, искам да пробваме нещо. Така, искам да застанеш на портала, на бялото, давай се. И не мърдай от него. Стъпи тука! И не мърдай! Окей. Йей! Да. Чакай сега. А, сетих се какво трябва да направя. А, не. Трябва да избутаме това до там, да. Еми, само ти можеш да стигнеш. Това беше як. Качвай се. Чакай малко! Качвай се, не ми повишавай тон, да не ти лепим шамарки пак. Че тука... ще си взема Мечопух вместо тебе да игра с него. Ще игра с Мечопух. Маняк, опа! Какво направихте? Какво направихте? Чакай, ще дойде. Опа! Искам да си го избуташ това отдоле. Чакай да мина отдоле. От тук, откъдето аз минавам. Минаваш през бяло. Аз минавам през черно. Момент, че това ме обърква много. А, ето. Измишлете ли го? Така, давай. Не. Да, бутай! Аха! Бутай! Буткай! Хахаха.
направо, гениален. Ма не, ти си правиш топкари с мене. Така, сега стой тука, оп. Евала! Точно така, да. Евала! Евала! Ти си принцеса! Гледай само да на те не правим принцеса Даяна, защото... Аре, върви към изхода. Аре, да не ми кажеш само какво правиш от новия писал. Ауууу! Как ме бейтна! Ретар! Ретар талърт! Ненормалник! Нуб! Потаняк, лузър! Това е нашия скайп Споко. И това е нашия скайп Споко. Ай, мацка, дай да завършим нивото този път. Ела да вземеш синия диамант от сам. Бързо, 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 бързо. И след това директно скачаш. Не бе! Не бе! Нямаше право! Нямаше право! Дай пак! Давай, вече го знаем на изуст. Това прави мато. Давай, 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 давай. Виждаш ли? Като го практиснем 10 пъти, след това мога да прави мато. Дори няма да го кътнем това. Ще оставим хората да видят колко сме госо. Давай, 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 давай. Давай, сука. Аре, де! Чакай, де! Нали каза, че си го научила? Можеше просто да не... Нямаше нужда да го връщаш. Давай, бързо, бързо, бързо. Можеше просто да го добуташ, защото ти го прескочи, така или иначе. Ама, дай ба нуба. Нуб. Не. Може да ме оставиш завинаги в царството на сенките. През портала черния! Ми объркваш съм много ясно. Не съм. Защо не мога да скачам на изкачванията? Можеш да си нуб. А. Защо пак цъкна спейса, бе? Това беше кантина. Добре, добре, дано да е била кантина. И една последна врътка. Не дей търча много, защото си жена. Качвай се нагоре. Качвай се нагоре, на където може да се качиш. Дай, дай. Мале. Опа, тук пак имам Endless кокче, гледай. Видя ли го това Endless кокче? Чакай сега. Ми... Честно ти кажа, не знам. Не знам къде трябва да отида. Не мога, чакай, трябва да скоча може би на максимум. Не ста. И гледай, то се намалява инерцията. Което е странно, защото би трябвало... По законите на физиката... Може и да мога. По законите на физиката трябва да трупам инерция, а не да губя инерция. Напротив, портала продължава Делта V. Добре, и сега какво правим? Може да си цъкнеш? Не, наистина, аз трябва да се кача горе по някакъв начин. What? Как го направи това? Нямам идея. Аз скочих отдолу, то ме пусна от сам, това ми даде достатъчна инерция да ме засили. О, тук трябва да мислим извън кутията. Да, знам какво трябва да направя, взимах си бомбоня. Давай се, на бялата ръчка. Дай ми само да скоча преди това, чакай не още. Тоест ти трябва да се качиш тука горе. А, окей. Отивам за Доймънда. Ма ти трябваше да го направиш това падане. Давай, цъкния пак. Ходи на това бързо. Ей, това беше лошо. Да, дай да рестартираме нивото направо. Така, сега взимаш диаманта и правиш абсолютно същото скача и идвай на там. Браво. Там ми хващаш това и отиваме към изхода. Давай.
Пак трябва да ми хванеш лилавото. Чакай. Лилавото ми хвани. Без проблем стигаш ти. По правия път, аз мирам по фенси начина. Найс, това е. Не, това не коства шатото тук, що сега, ако е бе, ти си виновна. Скучи просто, скучи просто! Нали тако му се оплакваше, че ти не можеш, очевидно. Ама аз разбрах как са. Носи ми черно нещо. Нищо, днеска Калинка се справи добре. Аз съм изключително горд от, така си като киборг, адютанта от Старк. Цацка. О, най-мазната цацка, това беше всичко през Афета 3, ти онал бях. Това беше всичко беше... през Афета 3, цацканата, цацканата Калинка. Йо, да ти ли си, не ме тръщ, не ме тръщ. И до скоро, чао.